Здравейте хора, ще играем +1 Keyboard Escape. Така че, само да ви напомня да се абонирате за канала, да ударите един мощен лайк на този клип. И нека да започваме. Сега, съм 206 лева, така че да видим дали може да мина първият свят. Така че ето тук имаме за 1000X, съм си сложил. Имаме Aura Fire, аурата. Така че, нека да започваме. Знаете ли какво пейки ми са? Не много ми е гадно. Защо това не го разбира? Няма нищо, не го мина. Ами да не съм приема като Спайдермен. Хубаво. Не знам какво става хора. Това е някакъв бук сигурно. Не, окей, W. Ние сме до хора. Не знам. И сега минаваме вълната. Никога не съм го минавал. Но нека го минем. Не. Хора, май няма да минем първия свят, като гледам. Ако остана 300 и някой лева, мога да минавам втори свят. Така мисля. Не знам дали ще мога да го направя това скоро, защото за почти 11 стейдж, където е тайната стая, където казват ютубърите. Малко ще ми трябва голям левел да мога да отида. Така че ако искате да направя ако искате да направя четвърта част, защото имаме 2 части в YouTube канала ми качени. Те са много стари, те са сигурно вече 1 месец. Не съм качвал на тази игра. Дано да не ми звъннат. Не, аз стигам да се хвърля. Знаете колко е трудно да си бърза с капсулни гората и да го минаваш. И бъгълни. Хора, чуйте в коментарите. Да, аз просто ще влиза във втория World. Там няма да е много забавно. Просто да. Така. Скоро ще си купа за 50 милиона това, където е под Fire аурата. Така че, сега, нека видим. И тук сме бавнички. Има 370 по... Да. Хора, се опитвам много време да го мина. Какво да направя? Да направя скоро. Ще напишеме 72. Няма как. Ако си добавим Max Speed, ще го минем. Направих добре си. Тарет.
Малко боли. Видеоклип за най-скорошната игра. Да, и съм от друг акаунт, да знаете, защото от този акаунт съм много добър на тази игра. Така че съм от друг акаунт. Там може да ми пръщате покани Spider Sami YouTube. Ето тук от шопа може да, като ми купат може би 1000 робъкс, може да купиме това за 740 робъкс. Еми, хора, това ще бъде клипа. Скоро може да направим и четвърта част. Така че, сега се качва, ще снимаме. Сега трябва да снимам пак и пак. Така че, чао от мен.